Здравейте, казвам се Димитър Захариев и с някой от вас най-вероятно се познаваме от курсовете по Linux и Windows системна администрация, които водя към Softuni. Аз ще бъда вашия лектор в рамките на модула DevOps, в който сме включили курсовете DevOps Basics и DevOps Fundamentals. Програмата на двата курса е организирана така, че да започнем от базови неща, които лека по лека ще надграждаме и разширяваме. Темите, които ще засегнем, са контейнеризация, оркестриране на контейнери, мониторинг на системи и процеси, автоматизирано провизиране и конфигуриране. Така организирана програмата на курса е подходяща за хора с интереси в тази област, които тепърва започват или вече имат познания и опит и искат да ги надградят. Така че ако ви се струва интересно, запишете се. Ще ви очаквам.